Шуменския университет епископ Константин Преславски подкрепя националните протестни действия на работещите във висшите училища. Искането на служителите в бранша е по-високо възнаграждение и въпреки, че правителството обеща да отпусне на три транша около 92 милиона лева за увеличение на заплатите, денят беше обявен за неучебен, но присъствен за служителите. Позицията на университета след академичен съвет проведен е, че ние трябва да устояваме позициите, които са свързани с този протест. На 13 на 17 май беше проведен съвет на ректорите, където позицията, с която излиза управляващия орган на съвета на ректорите, на 20 май всички университети да затворят врати, като в тях ще се извършват дейности с неотложен характер. С отпуснатите пари ще бъдат увеличени с 290 лева от 1 януари заплатите на всички заети в учебния процес във висшите училища. С 200 лева ще бъде увеличението за неакадемичния състав. Един път ще бъдат преведени на висшите училища 39 милиона, които са заложени в бюджета на държавата. Освен тях са предвидени още 41 милиона. По принцип, за да се изпълни закона за висшето образование, са необходими 184 милиона. Тоест, това е половината от сумата, която реално трябва да бъде преведена в университетите, за да може да се изпълнят промените в закона за висше образование, които парламента направи. И указа, който беше издаден след това. Професор Наталия Витанова призова за подкрепа на протестните действия и всички, които ще участват в шествието на 24 май. Тогава преподавателите ще бъдат с протестни лентички. В Шуменския университет работят общо 477 преподаватели и служители.